Майстора на дискусията и спора, като риторика не е дисиденти мои. Софистът е пред скептика. Уважавайте родината ни, братя и сестри, защото без минало нямаме бъдеще. Налагане на християнството 4 век, нахлуване на славяни по път прек. Права българите в европейската история, първа българска държава на север от Кавказ, Велика България, начало на Ханко брат. Българско ханство на Долни Дунав е начало хан Аспарух и подписване на мирен договор. След битки и проблеми в управата има спасение и възход с хан Крум, превръщане на ханството в централизирана монархия и Боян пред български християнски светец, поражение от Византия и тайно покръстване на Борис I Михаил. Тогава възниква славянската писменост и книжна, след това мисия на Кирил и Методий и учениците им Климент Наум и Ангеларий. 893 цар Симеон Велики, възкачане на престола и голяма война с Византия, тържището за българските търговци и борба за освобождението на завладените български земи. След това неизправни отношения с Латинска империя и битката при Одрин.